Пробвал си стотици диети и нито една не ти е помогнала да изградиш устойчиви хранителни навици. Знам какво е, била съм на твое място и затова специално за теб създадох My Diet Manager като твой личен помощник, който да ти помогне да изградиш здравословни хранителни навици, да ти помогне да постигнеш целите си без глад и лишения и то в дългосрочен план. В приложението ще откриеш над 150 рецепти за закуски, основни десерти с точно изчислени калории и макронутриенти. Можеш да добавиш и твои хранения, не си ограничен само с готовите рецепти. В приложението има 2 примерни менюта с калориен план. То проследява твоя дневен калориен прием, макронутриенти, крачки, а скоро изразходваните от теб калории. Приложението напомня да пиеш вода, можеш да си направиш списък за пазаруване. My Diet Manager е със 7-дневен безплатен период, можеш да го изтеглиш от App Store или Google Play и да направиш първата крачка към твоята устойчива промяна.